Започнах да бягам, като един ден случайно ме срещна един човек, изкачвайки се нагоре в Витоша, по пътеката на Боян Петров, и той ми каза: бе, защо не дойдеш да пробваш да бягаш на Светулки рън? И така започнах с Светулки рън, след което продължих да бягам на 5 км рън в Южния парк и съответно преминах вече после в трейл състезанията. Това стана в края на 22 година, октомври месец. Като трудност, може би Пирин Ултра 66 км, защото е предимно гранит, мрамор, доста тежък терен, доста дълъг, с много изкачвания, много спускания. За тези хора, които не знаят, това е състезание планинско с 66 км, 4400 изкачване и 4400 спускане, така да го кажем. За Лудогорския маратон научих, когато започнах да следя всяко едно състезание през рейс календара и си харесвах и съответно се свързвах с всеки организатор. И това състезание ми хареса. Даже преди това бях говорил с една бегачка, Грета Момчева, и тя беше казала, че ще бяга на това състезание. И всъщност ние още някъде април месец бяхме се оговорили с нея, че можем да бягаме на Лудогорския. Април месец, пък защото бяхме на Търново с нея на първото ни бягане, за което се запознахме на Търново Ултра. Много интересно преживяване, много предизвикателно, защото беше и доста кално. Тогава беше валяло доста и беше разкаляло драстично. И даже ние имаме едно клипче, което ако го намеря, евентуално аз или Грета, по-скоро май той е при Грета, мога да го пусна и на него чуваме, си пееме яката кал, нали? Баси яката кал, то наистина. И се чува като жмлък. Нещо такова, един много специфичен звук. И сме достатъчно кални и мръсни. Сега в момента малко се променила тази седмица, т.е. тези седмици, защото тренираме и с колездене. Дуатлон. Защото тренираме за Витоша 100, ако има някое друго състезание, готвиме се и събираме и средства за тандемен велосипед. И сега през седмицата имаме каране с колело, то е по-градско и караме повече в паркове, в по-не толкова сериозен черни пътища, доста широки черни пътища, където позволява тандемния велосипед да мине, който имаме. И събота и неделя, събота на 5 км рън, неделя на сечките бягания, които са в рейс календара, някъде около София, някъде на по-големи, и така ми протича седмицата. И сега смятам тази година да вдигна малко повече дистанциите. Вече мисля, че имам възможността, имам силата и издръжливостта да го направя. Процесът започна последния начин. Още на първото ми бягане в Facebook групата 5 км рън, общността, писах, че си търся пейсър и се отзоваха много хора. И аз видях, че по този начин ще стане. И започнахме с проба грешка да търсим начини как да се бяга. Бяхме гледали как бягат хора в чужбина на градски маратони с една лента, тя е в мене, слага се на едната ръка, си я слагам, на другата ръка се навива съответно пейсъра, на неговата лява. По принцип в чужбина имат ленти, които и от двата края са завързани, но ние го правиме тук, за да можем да коригираме отдалечеността, т.е. човека може да я хване почти на края, за да е още по-широк, ако позволява терена и повече пространство да имаме. Това е при широките бягания. При по-тесните се бяга с щеки един за друг, като под по-тесни разбираме, където терена не позволява да сме един до друг. Тоест, било то да се хванем под мишница, аз да хвана пейсъра под мишница, или да го хванем или с колана. Тогава вече говорим за така наречените сингъл трак
или както един приятел от щатите се изрази, Gold Pad, козя пътека, толкова тясно, че няма как да се мине. И всъщност за всяко едно състезание аз пиша във Facebook групите Бягане за здраве. Това е една голяма общност от бегачи, на които са за България. Пиша, моля да намерим някой пейсър за самото състезание, или моля организаторите да опубликуват на тяхната страница или тяхното събитие, което те са направили, ако не са позволили да се пише в самото събитие от самите участници. Говориме за Фейсбук. В чужбина има други изградени начини, но те са повече за градски маратони. За трейл бягания нямам информация как го правят. Защото поне според мен информацията, която успях да здобия, са доста малко хората, които правят наистина трейл бягания. И то тежки. За по-големи състезания за тази година съм мислил първо дуатлон Витоша 100 км колоездене, 100 км бягане. Като подчертавам, 100 км колоездене се прави с тандемен велосипед, т.е. отпред имаме един бегач и на същото колело съм аз отзад. Ние въртиме педалите в синхрон и съответно той обаче управлява кормилото и трябва да ни е много добър и баланс и синхрона в завой и във всичко, защото сме и по-тежки и по-трудно изпираме съответно. И да, велосипеда планинския тандемният планински велосипед е доста по-различен от градските, които може да сте виждали евентуално някъде, градските тандемни велосипеди. Това е едното голямо. Набелязал съм си евентуално Персенко Ултра 110 или 160 км, защото махнаха комините и аз съм доволен от това нещо. Миналата година ги правих, но повече не бих повторил комините на Персенк. Други имам някои, но със сигурност К3 по-дългата им дистанция, може би 85 км. Може би, но това е много далече, аз трябва да търся и пейсери. Това е, че зависи от пейсерите. Аз винаги се регистрирам и казвам на организатора, че просто да имаме предвид, че ако не намеря пейсър за дългата дистанция, ще мина на по-къса. Но интересно, винаги успяваме да намерим за това, за което аз съм си харесал пейсър. И друго за тази година, много се надявам, което говорихме го, но още не са го решили от X-Call Sports Basecamp, Пирин 38. Това е много гадно трасе. Гадно е, защото е наистина трудно и наистина рисковано и там трябва да са ни пейсерите доста железни. Вече ги имаме пейсерите, въпрос е самите организатори да се съгласат, че ние можем да го направим в подходящия формат, в който сме го избрали да го правиме. Съответно ще имаме някои места, ще си ползваме и въженце, защото там от едната страна пропастта си е доста епична и предизвикателна. В смисъл, кончето сравнение с котешкия чал си е широчко, не е толкова опасно и да. Ходил съм го пеша, в смисъл като турист, но не съм бягал горе. Така че това е хубаво да се знае от всички, че едно е да го минеш като турист, друго е да го бягаш. Да, тази година ще дойда на Лудогорски, само че не помня дали имаше дуатлон. Искам да пробваме поне един предварителен с почти сходна трудност, да го кажем, като Витоша 100. Обаче май нямаше, ако не се лъжа, мисля, че нямаше. Май имаше само триатлон и бягане. Има отборен триатлон. Да, отборен триатлон, обаче не знам дали ще можем да избягаме и не знам дали ще мога да си намеря човек, който да изплува. Всъщност може да намеря. Даже може да се получи много интересно. За триатлон ще е много интересно да се разделиме на отбори, да си направим бягане, колоездене и плуване. Да, определено ще си струва да се опита, защото трасето е интересно, доста по-трудно е за тези 42 км с по-голяма денивелация от Витоша 100, някъде около 1000 и нещо беше по мои спомени. 1000 метра. 1000 метра, не е малко.
В смисъл, това не е малко практически върху терена. Така че да, но той ще си е доста предизвикателен и интересен за самото колоездене. Стига да може човека, с който се готвиме за Витоша 100, Веско Ферара, да дойде и да имаме възможността и после и времето техническото да се възстановиме за самите 100 км. Ако не само бягане.